Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тобаби Юкюстюн, Енгин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сайган Сойсал, Тувана Тюркай, Бурк Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалърмак. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йоктекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценаристи Елен Джан Полат, Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Когато и да затворя очи, виждам лицето му. Чувам гласа му. Въпреки всичко, много обичах Хюсейн. Как не ги спряхме? Как не разбрахме? Помниш ли? Колко се радвахме, когато научихме, че ни е станал началник. Казахме си, че Юмер е далеч, но част от него ще е до нас. А сега наистина ли е мъртъв? Как ще кажем на Юмер, Арда? Как ще кажем на Юмер? Аз ще му кажа. Той е. Не вдигай, почти стигнахме. И двамата не вдигат. Звънях на Пелин два пъти. Да не са разбрали нещо. Къде сте за Бога? Защо не си вдигате телефоните? Юмер? Кръкът бил отрязан. Друго не било останало. Всичко било изгоряло. И костите. Но причината за смъртта е рана от куршум. Брат ми ли е? Застрелян е с три куршума. Един в главата, един в сърцето. Останали са в костите.
За съжаление, куршумите са от пистолета на Елиф. Експертизата го потвърди категорично, а няма и други отпечатъци. Изгорял е след като е починал. Съболезнование, Юмер. Бърхан, искаш ли да ти намажа филийка с лютеница? А ябълка? Я ме погледни. До кога ще стоиш така? Добрата работа носи и печалба, и здраве. Хайде, момчето ми. Ела. Дай ръка. Ела с мен. Ей, Бурхан. Виж, Бурхан. Този галабарник беше на чичо ти и на баща ти. Когато дойдох тук за пръв път, беше пълен с гълъби. Когато съм се чувствала като теб, самотна и изоставена, винаги идвах тук и се приказвах с гълъбите. Сега ще ти поставя една задача. Искам пак да извикаш гълъбите тук. За всеки гълъб ще ти давам по един подарък. Но те ще дойдат ли? Разбира се. Защо да не дойдат? Хайде. Започвай, моето момче. Ама аз не знам как да викам гълъбите. Сподели им мъката си. Те сами ще дойдат. Демет, какво правиш вкъщи по това време? Какво е станало? Защо плачеш, Демет? Аз съм убийца, Юмер. Аз убих брат ти. Не си го убила ти. Откъде знаеш? И преди съм била заслепена от яд. А сега дори съм го изтрила от паметта си. Но съм сигурна, убила съм го. Елиф, не си била ти. Ще го докажа. Брат ти ми отне баща ми. А аз отнех брат ти. Аз убих не само брат ти. Убих всичко. Бъдещето ни, надеждите ни, живота ни. Аз убих всичко. Елиф, успокой се. Моля те, успокой се. Какво ще правя? Как ще погледна Мелике в очите? Отнех сина на майка Албан. Оставих деца без баща.
Юмер, оставих три деца без баща. Елиф, прегърни ме. Моля те, само ме прегърни. Къде се бави Елиф? Обикновено не закъснява. Или се обажда? Снощи и не се прибра, но днес говорих с Юмер. Щеше да каже, ако има нещо. Елиф научи ли за смъртта? После ще ти обясня всичко. Имай търпение. Не мога да се свържа с Елиф. Вие говорихте ли с нея? Не, не сме. Започвам да се притеснявам. Отивам до къщата в Сараер. Чакай, ние ще дойдем. Хайде. Лелео, прибирай се. Срещата се отлага. Чао. Довиждане. Довиждане. Слушай. Какво значи това? После ще ти обясня. Смъртта на Хюсеин още не е обявена. Какви ги вършиш? Братле, нека да дойда с теб. Не, ти остани при Елиф. Пелин е тук. Нека да дойда с теб. По-добре да бъда сам. Юмер, тръгна ли? Току-що. Как е Елиф? Дадох и лекарство. Арда, какво ще правим? Имаме доказателство. Имаме мотив. Имаме и извършител. Трябва да арестуваме Елиф. А ти мислиш, че Елиф го е направила? Елиф твърди, че е била тя, нали я чу? За Бога, знам. Знам. Никога не съм се чувствал толкова отчаян. Арда, щом Юмер се върне, отиваме в участъка. Така е редно, после ще разследваме заедно. Майко, виж, брат ми дойде. Кажи му, че изядох всичко сам. Ела тук, малко магаре. Мога ли да ти се разсърдя? Мелике, по-малко говори, повече слушай. Братле, подай ми чашата. Ти продължавай с чая. Ела за две минути. Ела да видя лицето ти. От тези дежурства не можем да се видим. Дай да те прегърна. Майко, още е пораснал, да знаеш. Знаеш ли какво е жертва на съдбата, Юмер? Щом брат ми се е отрекал от мен, присъдата на съдята е без значение. Съжалявам, братле, съжалявам. Проклет да съм! Батко Хасан! Лелю, Мелике, дойдоха!
Гълъбите дойдоха, чуха ме. Ето. Не бягаше. Много лесно го хванах. Браво, момчета ми. Значи искат да станете приятели. Дай ми го. Пуснете птицата, грехотае. Не е играчка. Но той ми е приятел. Мелике, погрижи се за дъщеря си, за Бога. Не спира да плаче горката. Какво ли е станало? Добре е дошъл, момчето ми. Йомер. Йомер, защо си дошъл по това време? Гладен ли си? Да ти приготвя ли нещо? Защо ме гледаш така? Деца, излезте навън. Хайде, Хасан. Ела, да пуснем гълъба. Не, а ако не се върне като мама и татко? Ще се върне спокойно. Майко, седни. Йомер, кой загаси светлината в очите ти, сине? Разкажи ми, сине, не дей да таиш сърцето си. Бог да го прости. Хюсейн ли? Хюсейн ли? Кажи, че не е вярно, Йомер. Не казвай, че е мъртъв, Йомер. Синът ми не е мъртъв. Елван. Хюсейн е мъртъв. Елван. Хюсейн е мъртъв. Брат ти го няма вече. Няма го, Йомер. Добре, че е мъртъв. Никога няма да му простя. Добре, че е мъртъв. Хюсейн си отиде, отиде си! Хюсейн! Хюсейн е мъртъв! Моля те, Мелике, успокой се! Не дей така! Сине! Моите съболезнования. Благодаря. Моите съболезнования, Бог да го прости. Амин. Моите съболезнования. Майко.
Добре ли си? Мога ли да съм добре, Юмер? Хюсейн си отиде. Синът ми е мъртъв. Моят непослушен син е мъртъв. Моят буен син е мъртъв. Остана ми само ти. Само ти ми остана. Само ти. Ти, момчето ми. Само ти остана на грешната си майка. Чухме, че е бил убиец. Юмер, не го ли пъти в затвора? А? Хюсейн нарани много хора. Много семейства по черни. Но Бог не забравя. Сега Хюсейн на него ще дава обяснения. Но какво е станало? В затвора ли са го убили? Избягал е. Имало пожар, изгорял. Юмер подхвърли нещо такова. Но няма как да го разпита. Много е разстроен. Но със сигурност не е отишъл в рая. Да, но все пак Бог прости греховете му. Близките му са съсипани. За тях ми е мъчно. Сърцата им се късат. Ясно, разбрах. Ще предам на Юмер, щом се върне. До скоро. Елиф, Арда се обади. Прокурорът е издал заповед за ареста ти. Да вървим. Чуй ме. Има значение, ако се предадеш сама. Хайде. Няма да отида, Пелин. Юмер каза да го чакам. Елиф, той отиде при близките си. Може да се забави да не дойде. А твоето положение може да се утежни. Можеш да се довериш на мен и Арда. Ние сме ти приятели. Ще направим всичко за теб. Тази мистерия ще се разкрие, Елиф. Хайде! Знам, че ми мислите доброто. Вярвам и на двама ви. Но ще чакам, Юмер. Моля те, не настоявай. Елиф, ако не се предадеш, всички ще бъдем разследвани и може да загубим работата си. Тогава дългогодишният ни труд ще отиде на вятъра. А Таяр Дюндар ще остане ненаказан. Кой ще го преследва после? Елиф, сигурна съм, че си невинна. Много добре знаеш. Рано или късно истината излиза наяве. Нека Юмер се върне. Нека и той каже същото. После ще се предам. Добре, Елиф. Добре. Готово ли е всичко? Да, но... За какво са и на Елиф паспорт и пари? Заминава ли? После ще говорим. Благодаря ти. Асла, кажи ми, какво става? Елиф никаква я няма. От вчера е неоткриваема. Да ни се е случило нещо. Моля те, не ме разпитвай. После ще говорим. Ти навик да закъсняваш, Фатих. Това е грешка. Ако искаш да постигаш успехи, бъди точен. Върши си работата на време, за да не стресираш клиентите. Защото стресът е майката на всички проблеми. Приготвях ти подарък.
Затова се забавих. Какво е това? Заповед за арест на Елиф Денизер и смъртен акт на Хюсейн Демир. Важно е не само да работиш бързо, но и чисто. Това е нова тенденция. Аз удържах на думата си. Изпратих Елиф в затвора, а Хюсейн в гроба. Браво! Искаш ли работиш добре? Заповядай. Това нова задача ли е? Дадох обед, че ще свърша тази работа. Поздравление, отивам в съда. Ще те направя свой законен син. Ще ти дам фамилията си. Какво става, братле? Държа заповедта за арест. Прокурорът чака да изпрати екип за Елиф. Добре, не се тревожи. Ще чакам да се обадиш. И сега какво, Юмер? Ели вътре ли? Нямаме време. Всичко ли донесохте? Да, всичко е тук. Нужно ли е още нещо? Не. Юмер, тя вътре ли? Да, Пелин е при нея. Може ли да я видим? Не сега. Елате на мястото, което ви казах. Юмер, правилно ли постъпваме? Вече не знам кое е правилно и грешно. Искам само Елиф да е добре. А не се сещам за друг вариант. Добре. Хайде, Пелин, не бива да ни вижда тук. Тръгвайте, ще се видим по-късно. Юмер. Каза ли им? Казах им. Как е Леле Елван? Ще се оправи. Каква ви причиних? Юмер, прокурорът е издал заповед за арест. Нямаме повече време. Знам, Пелин. Знам. Ще тръгваме ли? Ти тръгвай, Арда, чака. Ние ще минем за адвоката. Добре. Тогава аз ще тръгвам. Ще подготвя всичко, докато дойдете. Елиф, не се тревожи. И двамата не се тревожете. Заедно ще се справим. Елиф, хайде. Хайде. Юмер, ти ще кажеш на нашите за ареста, нали? Да, да, хайде. Кога ще кажеш на Майкъл Ван? Качвай се, Елиф. Какво става? Кой блъска така по вратата? Какво има?
Госпожо Недред? Какво има? Нося много лоши вести. Асла и Нилюфер ми се обадиха. Поискаха спешно пари. Какви пари? За какво са им? Попитах ги, но не ми казаха. Много бързаха. Аз се притесних и отидох в участъка. Реших, че и Умер може да знае нещо. Госпожица Ипек беше там. Съобщи ми нещо ужасно. Не говори с недумлъвки. Кажи какво е станало. Хюсейн Демир е мъртъв. Моля. Но по-лошото е, че ще арестувате Лив като единствена заподозряна. Намерили се я на место престъплението. В момента полицията я издирва. Докторът дойде ли? Тръгна си преди около час. Прегледа го, каза, че е добре. Показателите му са били в норма. Но трябва да събере още сили. Хапна ли нещо? Не беше лесно, но хапна. Добре, ще остана тук до сутринта. Ела в 6 да ме вземеш. Да. Подмина отбивката. Защо се отдалечава, Мюмер? Кажи, Арда. Братле, Елин не спира да пита за вас. Знам, непрекъснато ми звъни. Ако се забавите още малко, ще изпратят екип към вас. А нямам добри новини за теб. Дано ти да имаш. Добре, Арда, идваме, наближаваме. Юмер, защо идваме тук? Попитахте нещо, какво ще правим тук? Отговори ми, какво правиш? Защо дойдохме тук? Юмер, какво правиш? Имаш достатъчно пари. Паспортът ти е вътре. Багажът ти е готов, сестрите ти го приготвиха. Какво сте направили? Какви пари? Какъв багаж? За какво говориш? Ще се качиш на самолета. Имаш билет. Няма да се кача. Няма да бягам. Нали ми вярваше? Нали не можеше да съм убийца? Значи съм убийца, а ти искаш да ме отпратиш от тук. Не виждаш ли какво става? Кошмарът няма край. Едно свършва, друго почва. Не мога да те пратя в затвора. Това е мое решение. Ако съм виновна, ще си понеса наказанието. Не мога да те изпратя в затвора. Кой знае какво още ще ти се случи там. Там не е сигурно. А несигурността ме влудява. Не мога да го допусна. Ето. Вземи. Имаш билет за Рим. Отиди там. После замини където искаш. Ти сама реши. Започни нов живот. Не искам живот без теб, разбираш ли? Не мога да живея без теб. Дори да отида в затвора. Дори да съм в затвора, ще мога пак да те виждам. Ще мога да те виждам, Юмер. Стига ми да знам, че си близо до мен. Не мога да се отдалеча от теб. Повярвай ми, искам да дойда с теб. Но сега не мога. Тогава и аз няма да замина. Ще остана тук. Не ме е грижа, че ще вляза в затвора. Нима не разбираш. Някой иска да ни раздели. Иска да престанем да черпим сили един от друг. Няма да замина.
Аз ще остана. И ще докажа, че си невинна. После ще те намеря, синьорина. Започни нов живот заради двама ни. И не ме забравяй. Много те обичам. Елиф? Признавам, не беше лесно, но всичко мина по план. Това е наградата, за която ти споменах. Спечелих я. Това е само началото. Заедно ще се изкачим по стълбата. Като двама братя. Като двама спътници в труден поход. Ще се изкачим и ще седнем на трона. Ще видиш. Ти какво си мислиш, че правиш? Какво си въобразяваш? Това ли ми обеща? Недред. Този тип поведение не ти прилича. Познаваме се от години, нали? Обеща, че няма да намесваш Елиф. Обеща, че няма да намесваш семейството ми. Но преди това ти ме помоли за помощ. За да те отърва от брат ти. Винаги си бил такъв. Така ти харесва. Измами ме и след като уби брат ми. Отвлече Нилюфер. А сега Хюсейн изчезна. Трупът му го няма. А Елиф е обявена за убийца. Таяр. Този път премина границата. Чуй ме. Ако семейството ми пострада, да знаеш, няма да те пожаля. Ще те убия. Повярвай ми. Ще те убия. Не се съмнявам. Ти поръча да убият собствения ти брат. Ти си хладнокръвна убийца. Като нищо, ще издадеш и заповед за ликвидирането ми. Но не забравяй едно. И двамата сме на този кораб. Или ще потънем и двамата, или ще се спасим и двамата. Понякога е нужно да правим жертви, за да може корабът да плава. Сега седни и ме и слушай. Може ли, Недред? Спокойствието винаги е от полза. Но гневът... Гневът е много лош съветник. Много ще ми липсвате. Рим е близо. Аз ще идвам често при теб, обещавам. За сега няма да се виждате. Ще ви следят, за да открият Елиф.
Значи искаш да се откажем от сестра си и да я забравим? Аслан, моля те, не дей. Юмер, не мога да ги оставя така. Да сменим билета за някой следващ полет. Не сме говорили, не сме се разбрали. Ако не заминеш сега, никога няма да го направиш. Ще разпространят снимката ти по летищата. Моля те. Елиф, Юмер е прав. Хайде, тръгвай. Дойде в този град с надежда го напусни. Много те обичам. Грижете се една за друга. Ако нещо се случи на някой от вас, ще накажа сериозно другата. Не се безпокой. Ако Юмер разреши, скоро ще дойдем при теб. Добре. Не бива да се обаждаш на никого. Не ни казвай къде си. Не използвай интернет. А как ще знам дали сте добре? Ще усещаш, скъпа. Ще чувстваш. Щом отвоювам свободата ти, ще те намеря. Нали помниш как те намерих преди? Няма да избягаш от мен. Грижи се за сестрите ми. Те са и мои сестри. Ще закъснееш, хайде тръгвай. Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков.